Здрасти. А, Здрасти. здрасти. Кажи сега как лекуваш американския гнилец. Американският гринец се празнува, се лекува с, кажи го бе, пеницилин. Така? Тураш пеницилина, разбираш у храната. Значи, Захарния сироп. Да, в сиропа и слагаш у нея. Количество. Количество, сега на ние беше така, не мога да ти кажа с колко слагахме. Нали казах 1000 единици? 1000 единици. Когато е болно семейството, се слагат 1,000,000 единици. Милион единици. Милион. Значи, когато е болно, а когато не е, значи може много по-малко. Може и 1000 единици. Това е пеницилин. После? След това тетраулян. Нали Тетраулян е тетрациклин. тетрациклин след пеницилин. Тя е на ампулки. Така? Ако е болно, по 2, ако е иначе, по 1. Така. И тетрауляна, разбираш, той е най-последен, защото е по-силен. И същото, той е тетраулян също на капсули. Пак в храната. Дава в храната. И лекува безотказно, така ли? Да. Ти колко пъти си го правил тази операция? Гледаш, мене не ми се е случило. Не си имал гнилец. Не съм. А лекувал си на друг някой пчелите? На някой друг, да. И има без проблем. Няма грешка. Защото казват, гнилеца не може да се лекува. Дори да го забавиш, после удри още по-силно. Не е верно. Лекува окончателно. Да. И тогава вече Жоро, да ти казвам, той почна вече с мравчената киселина да ги третираме за кърлежа. Не, чакай сега, за гнилеца говорим, за гнилеца. Нали казахме това е? Ти си лекувал на друг човек пчелите? Да. На един човек само? На един. А кой ти каза рецептата? Рецептата не помня, дали Райчо ми я каза, той да те бяме заедно. Той имал ли гнилец? Не е имал, но не знам откъде. Знаеш рецептата? Не мога да. Да. Но това беше без грешка. По принцип това е забранено, нали знаеш, антибиотиците? По-късно вече даже и тук пеницилин не го привеждат. Пеницилин няма сега. Няма ли? Не. Ако решиш да лекуваш гнилец в момента, с какво ще го излекуваш? Също не може. Трябва да намериш пеницилин от някъде. Може в нос да се вкарва. Може, ама... Но това е, с антибиотици, с една дума. Да. И то 3 различни антибиотика. Да. Това е твоята рецепта. Това е. Добре, баме Тоди.